Хайде сме 60 км. Ще дойдеш? Само не към нас. Гати красотата. Шеро официално си ултра куче. Мина 43 км. Нямам сили. Трябва да се охладя много, защото наистина ми прегря тялото. Реших да дам моето заключение за самото състезание. Десет, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Успех на всички! Здравейте на Road Rock, 60 км, 2025 година. Вече влизаме в по-горската част. Да видим как ще мине днес. Нали тази жега ще ни умори. Хайде нас, хайде сме 60 км. Ще дойдеш? Мина ни. Вече втори километър. Направихме едно много леко изкачване. Но се е топло. Вече да започвам да се потя. Направихме едно леко изкачване до 3 километър и се малко спускане е равно. А, 4 километра. Имаше едно леко по-технично изкачване и сега малко по-добра пътеката. Още не е изгрял хубаво слънцето и вече си е топло. Не може да ми падне пулс като хората. Почти 5 км. Малко равничко. Слънцето вече изгрява. За сега изкачването са добре. Няма нещо много екстремно. 7 км. Вече към 450 метра сме изкачили. Бегаемо е. Не е лошо трасето за сега. Има някакви много кофти изкачвания. Минахме първи пункт за час и 16 минути. Супер беше трасето. Леко бегаемо, супер е. И сега надолу. Супер изпускането за сега. Всичко е точно. Каква хубава гледка. 12 км. Вече качихме едни 700 метра. Продължава си качването. Имаше едно кратко спускане. Около километър и половина. И сега още малко ще катерим и би трябвало да идва голямото спускане до другия пункт. О, 14 км и половина. 2 часа и 5 минути. Вече са стартирали късите
дистанции. На 14 км трябва да вземе един много рязък лав завой и по никакъв начин не бях сложили маркировка, че трябва да завием. Нямаше страка, нямаше нищо. За малко се объркахме, ама влязохме правилния трак. Минахме 15 км и сега 5 км спускане с 540 метра надолу. Леко технично е, за сега ще видим. Надолу може да е по-добре. Само не към нас. Че малко се жребчета. Да, те ги пазят сигурно. Пазят ги по-много настървено. Мале. Че ние сме на 16 км и половина. После на едно място чакаме се объркаме. Другата година дано сложат някакви знаци, а не само ленти. Леле, колко е красиво. Иначе спускането си е супер технично. Постоянно навсякъде камъни. И гледаш краката да не изкълчиш глезен. Гати красотата. Леле. Гати красивото, чай са. Право толкова си кефа. Бяхме там. Там беше пункт. Първия. До следващия пункт има около 3 км само спускане. Толкова красиво спускане. Леле. 20 км. Правихме здраво спускане. И сега още не изкачване, би трябвало пункта да дойде. Имате още сили да говорите. Има? Затова винаги. 681 Да. 606. 606. Хайде. За който бързо там и давай. На 23 км са. Вече сложихме шапките. Вече стана много топло. Вече ще се оцелява. Май сме до тук с бягането. Ще видим. Как си направили хората. Вземем. Трябва да видим тук дали работи. Не. Моля ти се. Не. Нямаме късмет. Няма вода. Сигурен. Не мога да ги въртнем. 25 км едва катерим. Че бяхме там горе. Право жегата се сипва. Иначе не е толкова гаден ъгъла, но тая жега много изтощава. 26 км. Направихме го това изкачване, без си бая тежичко. Не е толкова гаден ъгъл, колкото беше много жега и нямаше никаква сянка и просто нямахме сили. И сега възстановяваме. Има още малко изкачване. Главното го минахме. И после спускаме и пункта. Километър. Вече спускаме. Жегата си много тежка. Право. Нямаме много сили, защото жегата ни мори. Има колкото сили толкова. Бавничко ще го минем. Кравичка, ви питам някъде чешма, къде пиете вода? Моля ви. Кажете, защото на тази жега
Така хубава. Ого. Ого. Дали има вода? Да, има. О, Има вода. о, супер. О, ма, знаете каква е жега? Много е тежко това състезание от страна на температурата. Има ли не е вода? технично. Мерси! О, има вода. Супер. О, супер, имаме вода. Много хубаво чешма. Мале, целите се намокрихме, направо си подпи главата. Вече съм по-добре, много по-добре. Ляво! Мерси! Право си е много жега. Айде, сега ще е с нас. Написах вода. О, гледай как спи на стенка. Аз телефон. Да видим къде сме. Да, и GPS. Не, на тук сме. Виж, ето. Това е за пореден път. Как да разбера, че аз съм надясно? Просто по никакъв начин не са показали. Трябва да си там се обърнеш. Стига, това не е истина. Точно тук ще очаквам да съм. Никаква табелка няма. Метър бам, не. 35 км. Стигнахме до пункта. Няма търпение да хапнем. Хубаво да се хидратираме. Минахме пункта. Това куче тръгна, не знам дали спомняте, го снимах в Момчилград и си разцъква с нас. Чини си на пункта, нахраним го и продължава. Уникално. Ние тук се охлаждаме, кучето и то се охлажда в гела. Толкова забавно утро не съм имал, честно. Това на 37 км сме. Леле. Видим колко ще се спасим да не газим във водата. Гледай колко му е добре. Дори ще пине малко. Айде, давай, тръгваме. Добре му беше на него водичката, ама трябва да тръгваме. Колко много малки. Седят на сянка. Това е голям пек. И на кучето му е жега. Право като дигне малко скоростта и почва чак лошо да ни стане. Ама такова е. Ще трябва да го завършим. Право се потопи. Ще идваш ли? Айде! Айде! Така. Знам, и аз искам да съм на хладно, ама... Кой е? Минахме четвърти пункт. Хубаво се измихме, опътихме се. Нашето куче си ни чака. Хапнахме хубаво, солче, се едва баир и определено ще загубим много пот.
Шаро официално си ултра куче. Мина 43 км. Още малко и ще завърши с нас. Колко са на изкачването? Още километър. Айде да ходим. Колко от мен? 48,6 км. Правихме май предпоследното изкачване. Много трудно. Жегата е много голяма и право не стига литър вода. Едва стига. И нямам сили. Право дори да говоря, затова почти не съм снимал. Право на следващия пункт трябва да се изкъпя, за да мога да се възстановя. До другия пункт сме. Някъде на 50 км се пада. Маля, направо нямам сили. Трябва да се охладя много, защото наистина ми прегря тялото. Здраво ми прегря. Възстановихме се. Направо още 10 км. Имаме до края. Кучето се отказа. Стана пункта. Дойдем в повече на минути. Право много тежко. Вече направихме горе-долу всичкото изкачване. Станаха около 6 км и нещо до финала. Много е красиво иначе. Просто е много топ. Иначе самото трасе е много красиво, но няма сянки. И не е за този сезон. Да. 57 км има чешма. Ако решите да го правите, да знаете, че може да сипете там вода, да се измиете, да се разходите. Добре, че беше тази чешма, защото много жага. Като за финал последните 2 км, какво трасе са ни оставили. Гад ти камъните, никакъв шанс да бягаш. Тук всеки се клати и ще стане лоша работа. Вече се вижда Момчилград. Остават още 2 км и до контролното време имаме 4 минути аванс, така че би трябва да го вземем. Не остана броени метри. Айде! 3, 2, 1. Работа. Благодаря. Беше си много трудно. Не, ще измия. Много благодаря. Айде, изкъпете се. Здравейте! Няколко дни след финала на Родорок 60 км до 25 година реших да дам моето заключение за самото състезание. Причината защо реших да го оценя това състезание и да дам като цяло заключение и мнение не е заради случая, който стана на по-късната дистанция, за което аз не искам много да коментирам, само мога да кажа съболезнования на роднините и на близките на мъжа. Още миналата година ми дойде идеята, но исках да изчакам още, за да натрупам повече знания, да бъда по-уверен, така че когато давам оценката, тя да бъде с повече доводи зад нея.
ще оценя 3 графи. Първата е техничност, втората е трудност и третата е организация. За първата, техничност, би казал, че оценката ни е 3 от 5. Причината е, защото на места имаше по-технични участъци, имаше на места, на които не можеше да се бега, ъгъла, за който катерихме, трябваше да се ходи бързо, само може би най-добрите са успявали да побягат на него, но пък и не е чак толкова технично. Имаше много места, на които на състезанието можеше да бягаш и не беше през чак толкова камъни, колкото аз дори очаквах. Като оценка за трудност, за дистанции около тази, които аз включвам от 50 до 70, би казал, че оценката е 5 от 5 трудност. А не е толкова технично, но е много топло. Наистина, не просто топло, бих казал жега. През голяма част от самото трасе няма сянка и постоянно ви пече слънцето, което много бута силите и много пречи на човек. Ако решите да се готвите за това състезание, се опитайте да се климатизирате към по-топло време, възможно най-много, и така ще постигнете много по-добър резултат. И последна графа, организация, бих казал, че е 2 от 5. За самите пунктове, храната, водата, бих казал, че е супер, имаше за всички хора. Аз бях един от по-бавните и за мен имаше достатъчно храна и съм сигурен, че и за тези зад мен е имало, което е голям плюс. Също хората на пунктовете бяха отзивчиви, също знаеха за самото състезание, подготвяха ни за какъв е следващия етап до другият пункт, което е голям плюс. Но за да дам оценка 2 от 5, сигурно си има и негативи, като ще започна от най-големия проблем към по-малки проблеми. Първият проблем и най-голям според мен беше преценяването на контролните времена за всеки пункт. Това беше първото състезание, на което съм записвал, на което за всеки пункт има контролно време и изненадващо самите времена не са добре изчислени за хора, които са тепърва навлизащи в този спорт. Да, за 60 км разбирам да се сложат, но да сложиш контролно време на 20 км дистанция, което повечето, които са записали там, са по-начинаещи и тепърва влизащи в този спорт, не мисля, че е много окей. Особено когато времената са толкова малки. Не знам защо така са го преценили. Попитах дори на старта, когато се взех номерата самите организатори. Те казаха, че причината е защото са видяли как хората се справили миналата година и по това са преценили, че тези времена са напълно достатъчни за всеки един начинащ бегач да го мине. Втория проблем, който може би сте забелязали в самото видео, бях няколко пъти ядосан, то това е самата маркировка. Нещо, което забелязах на състезания, които минах тази година, като Трявна Есенов градски баири, че те бяха добавили стрелки. Може би за някои хора ще бъде странно защо ти е стрелка, но когато ти бягаш в една пътека само направо, а маркировката ти е рязко да завиеш наляво или надясно, е много възможно ти да не видиш самите ленти. А когато се сложи стрелка, както на тези дистанции правеха, е много лесно веднага да се ориентираш и да вземеш завоя. Така аз на около 3 или 4 пъти се загубих, като съм си говорил и с хора, които са били на по-късите дистанции и те са се губили. Така че не мисля, че е проблема само при мен. Третото нещо, според мен, е разположението на самите пунктове. Самото състезание, както казах, е много топло и няколко от пунктовете бяха точно до чешми, което е проблем за такъв тип състезание. Защото когато самия пункт е до чешма, по този начин човека няма възможността след няколко километра той да иде до нея, да си сипе вода наново и да се зареди за следващия пункт. Така че мога да кажа от моят опит и от тези, които бяха покрай мен, че най-трудните участъци бяха между втори и трети пункт и между четвърти и пети пункт, защото това е разстояние, което имаше голямо изкачване и водата свърши много бързо. Другия проблем е самият номер. На номерът е написано само къде горе-долу са самите пунктове, но не е сложена определена точка, така че човек да прецени дали е преди изкачването или след изкачването и му е трудно човек да си планира точно как да си разпредели силите. Като за всеки пункт не е добавено дали има само вода, или има вода и храна, или дали има медицинска помощ. И това според мен е проблем, защото човек, ако му стане малко лошо, той няма как да знае, че ако издържи още 2 км, там ще има медицинска помощ, която ще му помогне. И също за самите пунктове на номера, което не мисля, че отнема много време, е това да се напише точно на кой километър са. Защото това е
главният въпрос, който питаха постоянно хората на пункта. След колко време е следващия пункт, за какво време трябва да го взема контролно време. И на състезание, което толкова искат да има контролно време за всеки пункт, а то да не е написано на самия номер, това според мен е голям минус и голям проблем, който трябва да се оправи. Знам, че самото състезание е ново и знам, че може би го критикувам твърде много, но когато то е добавено в купчето, което много хора искат да го съберат и когато хората знаят Трявна колко добре е организирана, Пирин колко добре е, Търново, хората очакват същото и от Родорок. Така че това е причината защо толкова го критикувам. Знам, че е ново състезание и се надявам с моите забележки, които съм дал, да помогна за следващата година то да бъде по-добро. 90% от хората, които гледат видеята, не са се абонирали, така че моля, абонирайте се, ще им помогнете много, харесайте видеото и до следващото видео. Чао, чао!